Мнозинство от 53% смятат, че в момента има реална опасност от глобален военен конфликт. Това се равнява условно на 2 милиона и 900 хиляди пълнолетни българи от общо около 5 милиона и половина трайно живеещи в страната. Общо 34% от запитаните пък смятат, че по-скоро вероятно или е много вероятно в едните няколко години някой от глобалните ядрени сили действително да използва ядрено оръжие. Все пак мнозинството не очаква ядрен конфликт, като общо 63% казват, че това е малко вероятно или е изключено, а останалите се колебаят. На този все по-тревожен външен фон българите явно харесват балансираната външна политика, в същото време обаче искат и далеч по-безкомпромисна вътрешна политика. Резултатите са от експресен сундаш на Gallup International по актуалните в последните седмици теми, проведен на 3 и 4 април сред 801 пълнолетни българи по телефона. 62% от българите смятат, че Борисов се справя добре с външно политически дейности, като председателството на съвета на Европейския съюз и дипломацията. 30% са на обратното мнение, а останалите се колебаят. 62% приемат, че е необходимо да се преговаря с турския президент Реджепти и Пердоган, а 33% смятат, че преговорите с него са излишни.